Round two, buddy. Maňák, kde sa ani mi zabereš z kaufové? Poleku. Здравейте на всички, добре дошли в ново видео. Его и шефа на 5 градуса свалил от тавана. Какъв е този път? Аз взех чисто нови гуми на майна. Пътя беше ужасен, обаче в момент сме на едно супер яко стрелбище. Ще вземем емки, ще вземем пушки и ще постреляме малко да видим как ще се получи. Ух, тоя шар, ва. Hello there. Ей, другите момци. Кво става, бе? Това е подаръка на дама му. Хайперконг за Коледа. За 10 Коледи напред. Оп, вижте колко патрони има тук изстрелени. Е, това е десятката. Сега ще я видите в неговия канал. Десятката стари. Ще я видите ревю. Абе, друго е Sony, това, ама сега. Сега ще идим, ще постреляме с кого ще постреляме. Значи има МК, има спаска, има пистолети, има всякакви работи. Спаска, маска, баба ти. Не знам обаче, аз имам много опит от Fortnite принципно, снайпери, помпи, такива работи. Ще видим какво ще стане, супер смях ще пада, но преди да започне това видео искам да ставите едно харесване, да се абонирате задължително за този канал, защото вървим към 200 000 абоната. И не забравяйте, че този петък, събота и неделя ще има черен петък. Какво става Black Friday, boys? Това път тук... Това път сме някъде в планината. Искам да фърляте едно око в сайта, първият линк в описанието за Black Friday. Black Friday, не искаш да се погърбим. Първият линк в описанието, този петък ще има уникални отстъпки на целия сайт, така че не забравяйте да отидете и да си харесате нещо. Доста, как е попкорна, бе? Па, аз сега загрявам семката. Чувам само как отзад фърчат пари. Мани. Тутояк. Искам че да го вземеш, мяташ във въздуха и аз пукам семката. Значи всеки взима по едно оръжие. Почваме да стреляме, който оцеле и той става кинг на ютуба на BG, това е. Топ ли се? Мале. Мега от тук, Криската го гръмнаха. Гръби повече. Криска. Аз съм загрявал от БМВ-то. Шмаля, много силно, бе. БМВ-то е пушка на колела, бе. БМВ-то е танк. Която цел виждаш? Бре. Ари, бе, има ли откат? Аз забрах да се усушалки, че тях да обуша. Мерника се виж дългия човек как върчи. Да. Поднаха ми ушите. Сега ще видим резултата какъв е. Горе-долу към центъра, па гледай, това ми е най-хубаво. Терорист еш да е мъртъв, бе. И директно я фащаш. Матрицата, бе. И патроните винат на тебе. Мистер Централен му викали. О, това съм аз, бе. И какво стави тук? Баша е така между очите. Не е заред. Прагнах ти очилата, снимал го това. Всичко ми прагнах. Мали. Трябваш да разгрявам по-право дичи. Але супер силна, чу. Но е як. Пукали. Двамата стенка. Тук не знам къде я гледам. Човек направо ти изкъртва рамо. Айде, Фончо, ти си. Ha ha ha.
Толкова, свърши шоуто. Аз влизам в спец стряда, бе. Спец филмара. Еми, момчета и момичета, това беше цялото стряне. Опукахме ги малко сериозно, а? Ги опукахме, направо ги разтепихме на две. Ние ги съсипахме, човек. Кръв, черва. Ей, сега тия ме стреляме с БМВ-то, сега сме стреляли мая тая пушка, обаче ми скърти. Цяло тия ми другата МК да вземем. Цяло тия ми, това е направо RPG-то, RPG-то. И цяло сега продължава влога. Рамото ми е като на Арнолд Шварценегер. FBI, open up! Пат! Е, сега ще ви покажа. Тук даваме газ, сега ще видите отзад какво става. Я дай! Направо фърля патрони отзад. Чуваме, е, това са специално гилзи от... Това са хайпер патрони. Окей, дами и господа, продължаваме това влогче. Сега отиваме заедно с Дани от Drift Nation и неговата нова супер яка MPT-чка. Да и сложим защитно фолио на цялата кола и ще ви покажа някои супер яки кадри. Оп, кой се подава? V10-ка. Тук сме в M-Town малко. Падат лампи супер силно тази V10-ка. Това е точно като на ламбото, дед карахме същия двигател. Бавим калашниците. Тук е CarCraft. За всички, които не знаят, това е едно от най-яките студия, където рафват коли по всякакъв възможен начин. И сега ще направим... Чайте, видим сега какво става. Един уникален 2020 GTR. Вижте, само искам да видите супер идея на тоя раф. Двата черепа и двата стопа за очи, много яко сте. Тук вътре е все едно, гледаш в музей. MV10, цялото карбонова, а тоя GTR. Самото палки са събрали тук и белия левател те е там с подаликичко. Буквално почти цялата кола е карбонова от капака, липа. Що ми чистачките са карбонови, значи може да ми стане ясно за какво става дума. Господа, той е тук. Будния син се завръща. ГДБОП, поиздирам. Сега трябва да ви разправя малко какво става, защото... Кажи сега какво става на хората, че е супер интересна историята. Някакви съобщения, 5-6 съобщения от имейла ми, брат. И аз такъв не обръщам внимание, защото викам сигурно, нали, са за Black Friday и някакви отстъпки глупости. И по едно време отварям си инстаграма, гледам, добър ден, ма вие нямате инстаграм. Буквално са опаднали главния профил, че са хакнали от това, не знам, от горе някакво. Нямаше ми го вчера инстаграма, Фейсбука, месенджера, всичко е изтрито, брат. Това няма го, дизейбъл. Как става това, ми? И най-смешното от цялото положение, както съм обаднали всичко е, че вчера се направи нов профил. Всички го последваха. И какво става днеска? Днеска ме изтриха всичко, брат. Днеска са втори път му изтриха профила, човек. На инстаграм, брат. Няма от инстаграм. Ако нещо, пишете ми по вайбъра, по SMS. Пишете ми във вайбър вече. GSM-а. Казаха ми Бобка, че направи на хайпера клипа. Миналия клип с такси с нас супер, ако кой още не сте го гледали, трябва да отидете. Ако искате да се пострижете, къде е мястото? Аз съм човека. Това е Бошката, е човека. Добре, фризор. Тома Рамаз се постригва тук, значи няма какво ставим. Това е мястото. Се пише инстаграма е тук отстрелина. Голям лайфхак. Ходи си по улицата, брат, и всички го последват. Се вече му става тъпо, брат. Е, сега ще гледаме туториал. Как се постригва арабе. Професията барбар конг, сега ще мини марамаза. Как се пускаш? Няма.
Маняк, глези, а не ми забереш и скалпа, бе. По-леко. Чай, съм дисничар. Ай, добър, бе. За едно ти съм минал с голф отгоре. Бе, натискай, бе, убирай тази коса, бе. Чай, съм с левака. Бе, така го сте. Оху, бе! Оху, бе! Ти бе забие тази машинка, че ще кажеш. Бъде ли без казка? Маняк, кари, бе! Айде, стига толкова! Като някакъв петел, маняк. Барбар Конг. Бошка, ти взимаш първа смяна, аз взимам втора. Черешката на торта ще е така, Бошка, напиши subscribe отгоре. И вече... subscribe to my Instagram. Ти си тя номера, бе. Не, не го помня, манькът пако. Така беше преди, явим се. Оп, мишок. I like your kaji. Четвърти инстаграм, защото не мога да опознаят. Ай, Бошка, много ми беше приятно. Ай, момче. Окей, момчета и момичета, това ще е цялото видео за днеска. Благодаря ви супер много, че гледахте на всеки един от вас. Не забравяйте да оставите едно харесване и да се абонирате за този канал, защото вървим към 200 хиляди абоната. Едно от най-яките неща, които в момента предстоят, е влогмас, който ще започне на 6 декември. Ще имаме 2 седмици всеки ден видео, което ще е може би една от най-яките неща, които сме правили. Уникални идеи, уникални неща сме приготвил. Също така нещо много важно, което искам да не забравите, че днес събота и утре също така решихме да удължим черния петък, събота и неделя, така че сега и утре последно може да отидете в hyperkong.shop, първият линк в описанието и вземете вашите супер яки тениски и свитчери на HyperKong, защото в момента са на намаление и това намаление случва един път в годината, което е сега на черния петък и следващото вече чак 2022, така че отивайте още сега, харесайте си нещо, по този начин супер много подкрепяте, за да може да правим всички тези много яки видеа, за което ви благодаря супер, супер много, така че следете на харесване, абонирайте се и ще се видим в следващото видео, чао, чао! Okay, I'm a